Фондация Местна инициативна група Западна Стара планина Копрен Миджур, която обхваща териториите на общините Чипровци, Чупрене, Георги Дамяново и 8 села от община Берковица, обявява последен прием на заявление за подпомагане чрез открита процедура за кандидатстване от Стратегията за местно развитие. Последният прием обхваща 4 мерки от Програмата за развитие на селските райони, основно насочени към развитието на селския туризъм. По мярка 321 основни услуги за населението и икономиката в селските райони могат да се възползват общините от територията на местната инициативна група, юридически лица с нестопанска цел и читалищата. Чрез мярката трябва да се подобри достъпът на населението до социални услуги и услуги, свързани с информационните и комуникационните технологии. Крайният срок за кандидатстване по мярка 321 е до 16 часа на 30 декември. По мярка 121 модернизиране на земеделските стопанства могат да кандидатстват земеделски производители и юридически лица, които да са функционирали най-малко 6 месеца преди датата на подаване на заявлението за подпомагане. По мярка 311 разнообразяване към неземеделски дейности, бенефициентите могат да бъдат еднолични търговци и юридически лица, които са регистрирани по Търговския закон или Закона за кооперациите и са микро, малки или средни предприятия по смисъла на член 3 от Закона за малки и средни предприятия. И най-атрактивната мярка е 312 подкрепа за създаване и развитие на микропредприятията. Допустимите кандидати са физически лица, еднолични търговци и микропредприятия, които не са регистрирани като земеделски производители и имат постоянен адрес или седалище на територията на МИГ. Срока за кандидатстване по мярка 121, 311 и 312 е до 16 часа на 17 януари 2014 година. Документите се приемат в офиса на местната инициативна група Западна Стара планина Копрен Миджур, който се намира в град Чипровци на улица Точо Войвода номер 2, етаж 2, зад сградата на общинска администрация. За повече информация посетете сайта www.mig-zapadnastaraplanina.com.